Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате Gplay TV, аз съм тук с един мишок на HyperX Pulsefire Dart. Безжична мишка с wireless зареждане, с RGB, с 16 000 DPI, с Omron switchове, с 50 милиона клика живот и какво ли още не, която идва на, по принцип, стандартно доста стабилна цена. Мисля, че към момента на записване на видеото тя е около 240 лева. Какво обаче е интересното за нея? Освен, че ще я разопаковаме 230 лева, значи. Освен, че ще я разопаковаме и ще ви споделя моите впечатления от нея, тя ще бъде почти наполовина на тази цена на черният уикенд, който се задава от 20 до 24 на Gplay.bg. Така че, да, определено ще можете значително по-достъпно да си вземете толкова много екстри, предоставени от HyperX Pulsefire Dart. Сега, отваряме мишонито. Майко, с каква лекота се отваря това бебе? Така, тук нямаме нищо друго. Къде са книжките? Питам аз. Вижте как изглежда тук мишока. Майко, я го виж как се отваря. Така, ето го бежичното донгълче, между другото нещо, което не ви споменах. Според HyperX 50 часа трябва да издържа мишката. Добре, сега не мога го извадя това, после ще го включваме към компютъра, така или иначе сега не ми трябва. Майко! Така, ето как изглежда мишката отдолу, имаме on-off бутон и оптиката. 3389 ли беше? 3389 е сензора на PixArt, което означава, за тези от вас, които не разбират, че реално лазера или оптиката на мишката е доста добра. Нещо, което веднага ми грабва вниманието е тази гумирана повърхност от двете страни, между другото, която буквално някакси хлътва навътре някакво много приятно усещане, някакво много премиум усещане. Имаме двата бутона, реално мишката е с 6 бутона, 2, 4, DPI и скрол бутона нямаме от тази страна. Тук е кабела, се включва, от който се зарежда самата мишка. Няма да видим. Ето го и самия кабел. Какво става тук, бе, братя мой? Явно можем да зареждаме и някакви други неща безжично. Това е положител за... За какво е за това? За донгъл, ако ще ти по-близо. А, да. Това всъщност, да, всъщност тази приставка можем да използваме като удължител за донгъла, а самата мишка е с Type-C, стават много модерни нещата. Ето така се включва отпред. А ако поради някаква причина, понеже мишката работи на 2,4 ГГц, съответно има много устройства вече, които работят на тази частота и е възможно да имате някакви смущения, малко вероятно, но все пак възможно, можете с този кабел да доближите максимално това донгълче, което аз все още не мога да измъкна от тук, до самата мишка. Да, ето го и него и да, е така го правите и реално би трябвало връзката да ви е перфектна. Full RGB подсветка, освен това, не знам дали ви споменах, тъй като напред се му свърши батерията и тук си забравих мисълта, но има и бежично зареждане. Като бежичното зареждане може да стане както на всякакви Qi устройства или Qi, тъй като различни хора го произнасят по различен начин, така и с стандартната HyperX подложка, която се казва Charge Play Base, на която можете да си зареждате мишок. И така, имаме и софтуер, с който можем да регулираме тази RGB подсветка и съответно нивата на DPI, но сега те първо ще го пробваме него, ще пробваме и мишока, ще подсъка малко и ще ви споделя финалните ми впечатления. Айде! Така, уважаеми зрители, нека да разгледаме софтуера на мишока. HyperX Ingenuity се казва той. Имаме три
основни неща, които можем да променяме по мишката, именно нейната осветеност, бутоните, с които ползваме и нивата на DPI. Осветеността е малко странно, честно казано, направено менюто тук, но трябва да си изберем някакъв ефект, след като го добавиме, ни дава възможност да добавим и други ефекти към него. Идеята е, че можете да си кустомизирате по различен начин скоростта, с която се осветява мишката, може да изберете различни зони, в които да се осветява, но самото добавяне на ефекти, ето сега, примерно, като добавя този и предния изчезва, е малко странно. И от само по себе си наистина са го направили малко странно. Трябва да добавиш винаги някакъв ефект, за да избереш следващия, но смятам, че breathing ефекта така е най-готин. Вие си избирате някаква цветова гама, избирате скоростта, с която да се случва, или давате да се случва на рандом принцип. Като можете естествено да ползвате и някакви базови настройки, в които самата мишка циркулира в различните цветове. От гледна точка на бутоните имаме 6 бутона, като всеки един от тях можем да му променим това, което прави. Виждате, тук дори може и на DPI бутона да добавите макро или можете да изключите някои клавиши, тъй като това е плюс според мен, тъй като тези странични бутони в някоя игра може да ви пречат и може да ги дизейблнете. И на последно място, сензора, имаме 5 вградени нива на DPI. Отстрани можем да изберем с какъв цвят да свети мишката, когато е с този DPI. И вече вие си ги избирате нивата и си ги настройвате, било то по-слабо, било то по-силно, както ви е удобно и на вас. Това е относно софтуера, няма нищо по-специално, мишката си апдейтва фърмуера, когато я включите за първи път и оттам нататък вие настройвате. Сега моите финални впечатления. И така, уважаеми зрители, разцъках на Pulsefire Dart и сега ще ви споделя моите финални впечатления за мишок. Какво да ви кажа? Мишката изключително комфортна, на мен е малко тумбеста тук отгоре, но смятам, че за хора, които държат по този начин или грипа им е такъв, няма да имат абсолютно никакви проблеми. Мишката е с матиран такъв ефект отгоре, не бих казал, че събира много пръстови отпечатъци, даже почти никакви, но по-скоро ако ръцете ви се изпотяват повече, това ще се личи и по нея. Мишката тежи 110 грама, така че не е от най-леките, но не е някаква супер тежка. Движението попада и по повърхността, по която използвате, става така доста леко и няма нужда от някакви супер усилия. От гледна точка на кликовете и на самите бутони нямаме абсолютно никакъв проблем. Сега, споделих ви, че самата мишка има бежично зареждане и така нататък и така нататък. Аз лично, според мен, всичките тези екстри наистина дават изключително много нагоре цената, а аз не бих дал толкова пари за такава мишка, но както ви споменах в началото на видеото, по време на Black Friday или Black Weekend по-скоро, ще бъде намалена на 140 лева и тук вече си заслужава. В смисъл, за тези пари получавате мишка с изключително висококачествен лазер, с бежично зареждане, с Full RGB подсветка. Да, някой ще каже за какво ни е подсветката, за какво са ни тези неща. Ами въпрос на избор. Аз ви казвам какво има мишката, пък вие преценявате. Наистина, може на много от вас да не ви трябват тези работи, но цената, до която пада, определено си заслужава да имате едно ново. Ако сте гледали някакви безжични мишки, тъй като тези безжични мишки, които са в този ценови диапазон, колкото тази ще бъде намалена, определено с по-нискокачествени параметри, а имайте и в предвид, че цялостната изработка все пак е HyperX, т.е. това значи качество. Но да, аз нямам някакви оплаквания от мишката, всичко се случва перфектно, единствено на мен лично, затова и винаги препоръчвам всеки един от вас да пробва нещо преди да го използва, на мен ми се стори малко тумбеста. Аз съм свикнал като че ли с по-маничка мишка, очевидно мишката става само за десничари, тъй като формата ѝ е такава. И да, ако смятате, че пък нещо съм пропуснал или нещо ви е допълнително интересно относно мишока, винаги може да зададете някакъв въпрос отдолу в коментарите или аз, или някой от колегите ще ви отговорим. Надявам се, че ви е било полезно. Pulsefire Dart се казва този мишок. И да, надявам се, че ви свърши работа това ревю. Ако ви е изкефило, може да цъкнете по един лайк, разбира се, да ни последвате в социалните мрежи. И ще се видим скоро с поредното ревю на поредната интересна и готина мишка. Чао, чао от мен, машини. Всичко най-хубаво.